поредна година сме тук. За поредна година умножихме своите усилия, въпреки засилващите се препятствия на властта и чуждата агентура. Българската младеж високо издигна знамето на своя герой, генерал Христо Луков. Тази младеж в последните години се множи толкова бързо, че направи впечатление на бюрократите и службите за сигурност в цяла Европа. Те си мислиха, че ще ни заглушат, че ще се изгаврят с нас и ще се откажем, но не познаха. Накрая те бяха тези, които близаха и ще ближат рани. Отговорете ми, съратници, нека цяла Европа ви чуе. Отговорете ми с да или не. Успяха ли да ви отнемат любовта към генерал Луков? Не! Успяха ли да ви разубедят? Не! Успяха ли да ви изплашат? Не! А сега, заредени ли сте с нови сили и борчески дух? Прекланяте ли се пред паметта на предците? Да или не? Да! Готови ли сте на жертви в името на майка България? Да! Изпълнени ли сте с пламъка на подвига, който ни остави генерал Луков? Да! Физическите убийци и поръчителите на това убийство тлеят в адски мъки, а техните наследници са срещу нас днес, но ние заявяваме, че обичаме неудобния живот, презираме слугуването на чужди сили и ще се борим до последно паметта на генерала да забрести в цяла Европа отново. Вижте ги само власт имащите, техните подчинени, чуждите дипломати и родостъпниците. Колко са жалки до един пред любовта на българското сърце. Защото в това сърце не стоят идеите за пари, удобства, наслади и спокойствие. В него гори обичта към отечеството и в него отзвучава националният ни възглас. Покажете този възглас пред света. Нека светът ни чуе и търпери в преклонение. Генерал Христо Луков! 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 Генерал! В времената, в които живеем, наблюдаваме лъжливо залитане на политическото махало към десницата. Наблюдаваме множество лъжи, множество заплахи, че по някакъв начин света върви към своя край, защото света върви към нашата национална идеология. Защото света се обръща към едни стари ценности, изпитани през вековете, оцелени през тях, създали най-великите империи в световната история. Момчета и момичета, аз съм убеден, че сега, в момента, генерал Луков вижда всички вас отгоре и той е горд с вас. И когато срещате репресии, когато се сблъсквате с цялата помия, която се излива, с всички усилия на системата да ви спре, знайте, че вие водите същата борба, която са водили легионерите, предвождани от генерала преди това. Вие се сблъсквате с същите препятствия, с същите трудности. И тези трудности и тези препятствия са хранили техния дух, изковали са ги и са ги превърнали в пример за мъжество. Генералът наистина е безсмъртен. Да, той беше убит физически, но той продължава да живее в нашите сърца, в нашите души. И е наш дълг да продължаваме това дело. Така че винаги, щом срещате репресии, щом срещате трудности, помнете какви герои бяха създадени по този начин. Защото пътят, който всеки националист е избрал, не е лесен, но той е верен. Носете духът на генерала в сърцата си и се старайте наистина да бъдете
достойни за неговата саможертва. Благодаря, че сте тук. Сега ще поднесем венците, след което и ще запазим минута мълчание в памет на героя. Заедно с тайният български гимн "Шуми Марица".